Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен в VBOX. Мерси! Ула-ла! Ула-ла! Ако започвах всички влогове, така щяхте ли да ме обичате? За всеки случай... Здравейте, аз съм Диди и съм обиден на планетите. А това е Хикенштикен. Днес е страхотен ден. Знаете ли защо е страхотен? Защото има въпроси и отговори, естествено. Разбира се, че нямате търпение, така че нека да започваме. Така, нека да започваме с въпроси от YouTube. Александър Пребанова ме пита какъв ми е номера на телефона. 0888-123 няма да ти кажа никога. Ако толкова искаш да си говорим, може да ме намериш в една от 100 000 социални мрежи, в които съм абониран. Изборявам всичките социални мрежи, в които съм абониран в края на абсолютно всеки клип, така че може да ме намериш там. Бела Мизе ме пита, шницелска среща в Пловдив? Ами принципно мислях да направя шницелска среща с Боряна от Боби Змейка. Защото тя е от Пловдив, ще има среща в Пловдив, ще съчетаем 100 000 неща едновременно. Нека я набера. О, да, тотално забравих, че аз си отвлякох и забраних да прави клипове. Та кога ще направим среща в Пловдив? Другия месец, задължително в края на юни, понеже трябва да ми свършат изпитите. Окей. Деси Петкова ме пита дали съм попадал на странни съобщения във Фейсбук. Разбира се, нормално е, 100 човека ми пишат всеки ден все пак. И винаги ми е приятно да си говоря с хората, обаче на някои хора им е прекалено приятно, ако ме разбирате. От време на време се случва да получа някое съобщение, което да ме притесни и да си смени ключалките. Иначе, още преди да започна с влоговете, си бях пуснал песента Като мен, беше първи ми сингъл, пуснах я в медиите и в интернет и така нататък и започнаха да ми пишат някакви хора. Та получих съобщение от един господин, който беше над средна възраст, който много искаше да ми обръсне главата, докато аз плачех и крещях не, в замяна на 1000 лева. Не бях блокирал човек толкова бързо, колкото него. Въпреки че кой би отказал 1000 лева сега. Въпроси от Vlogbox. Шайдера ме пита, ако бях невидим, какво бих направил? Мисля, че преди доста време бях отговорил на този въпрос. Ако не се лъжа, тогава отговорих за това, че ако бях невидим, щях да отида в студиото на BTV, там където снимат новините. И щях да направя това. Виждате ли ме сега? Виждате ли ме сега? От тогава насам нищо не се е променило. Прошъл ме пита на какво мирише в стаята ми. Макар че стаята ми е мъжка стая, мирише доста добре. Или мирише на обекотител от прането, или мирише на портокалово масло, което слагам на възглавницата си, или просто съм си купил козметика като лъж, която мирише в целия апартамент. Георги Лазаров иска да му каже нещо за фотографията. Не е въпрос, макар че има въпросителен знак, но все пак ще ти отговоря. Нещо за фотографията. Най-важното нещо при фотографията е светлината. Ако има хубава светлина, с какъвто и да е смотен фотоапарат да снимаш, пак ще има хубава снимка. Ако няма светлина, Господа ти е на помощ. Надявам се да се споделил някаква много голяма мъдрост с теб, за да имаш полза. Въпроси от ПМС. Павлин Орловски ме пита, коя чалга песен има най-безсмислен текст. Ня. Това ме вдъхнови и мисля следващия път да направя клип по темата. Много ще се радвам да ми ги изпратите и няма да се радвам толкова много да ги чуя. Но иначе много добра идея, Павлине. You go, girl! Гери Иванова ме пита защо облаците са бели. Облаците са изобретени през 1745 година от испанския физик Освалдо Риус. Нямат роднинска връзка с съвременния. То облаците били изобретени от физика с цел да пазят сянка на испанската принцеса Мария Росалинда Пеля Доритос Начос. Да, ето. После испанците не ни вдъхновявали друг път. Та това бяха въпросите за този път. Ако искате да ми оставите въпрос, може да го направите в коментарите отдолу. Не забравяйте да се абонирате за мен във Facebook, Twitter, Instagram, Фототерапия, Vlogbox и YouTube. Въпреки че ако сте шницел, вече трябва да сте абонирани навсякъде. Но ще видим тази работа. Аз съм Диди, това беше Хикенштикен. Ня.